Симо, какво правиш, бе? Не ме прекъсвай! Мастурбацията? Майка тиши. И тестостерона. Има изненадващо много въпроси по темата, но най-задаваните са: въпрос номер 1. Убива ли мастурбацията тестостерона? Не! Тестостерона пада 10 минути след оргазъм. После се връща. Нулев ефект на базово ниво. Въпрос номер 2. 7 дни без оргазъм, равно на повече тестостерон. Очудващо, но да, 45% скък на ден 7. После се връщаш на базови нива, т.е. няма нищо кой знае колко полезно да не си биеш една чекия. Т.е. къде е по-големия проблем? Порното. Мозъкът ти свиква с лесен допамин, истинска жена, слаба стимулация. Още по-лошото е, че пристрастяването към порното може да доведе до еректилна дисфункция, когато си истинска жена. Не аз, жена. Това се случва, защото мозъкът ти е свикнал на бърз и лесен източник на допамин. Сега, моето момче, разбра ли как се бият чеки? Да, ама тестова па няма ли да помогне за... Не! Ще те направя още по-разгоен. Намери си истинска жена. Бъвпум! Откажи порното.